Здравейте хора, вие сте в моят канал, аз съм Самуил Кирил. Съжалявам, че се забавих, но сега ще играем на Майнкрафт. Направил съм доста неща. Ще ви покажа на база скришна, малко не е толкова скришна, но е под земята. Сега отварям Майнкрафт. Не, само ще ви покажа за нещата, които са горе-долу съм направил, може би. Сега ще видите какво съм направил. Искам днес да ви покажа по-скоро подземната база, под земята. Не е още много бава, но вътре може да се каже, че е свежо, такова хубаво. Още зареждам. Готово. Не си искам игра. Ето тук. Сега изчакваме тези неща да минат. Ето, зарежда сега. Може малко да забавим. Ето, зарежда. Аз ще се включа, когато зареди. Да не ви бава. Или сега ще спра малко. Не, ще чакам. Тук съм. Ето. Тук съм си направил клипчета. Още имам да разкопавам. Тук трябва да сложа като стълби, за да се качвам, но тук разкопавам. Сегичка ще го оправя. Само да го оправя и почвам. Ще ви покажа. Ето така ще сложа. Ето тук на червено принте. Ето тук сега си направя като стълбички. От тук. Ето тук. Има резервен ход или изход да си излиза. Сега излизаме от тук. През сега навън вървим. Ето тук. А другия вход е чакайте само един момент да се видя къде беше. Другия вход е ето тук. Малко назад. Пусна така. Ето другия, там съм си направил няколко неща. Къщата в момента няма да показвам, само подземната база. Още имам по нея, чакайте. Отворя вратата. Нещо не се отварял. Сегичка го отварям. Това. Не ме пуска нещо. Но някога, ето така ще го направя по-широко, сигурно ще ме пусне. Ето сега готово. Затварям вратата и слизам надолу. И така има два входа. Сега тук имам печки, но имам какво още да строя. Имам доста тук нещо като лампи. Тук за лампи. И пак така се обикаля. Още имам какво да правя, но не съм направил. Исках това да ви покажа. Тук килимче мога да наслагам.
Зелено. Исках само базата да ви покажа входа тия неща. Имам още да правя. Другия път ще ви покажа къщата, базата, ще постриме по тази база. Аз до тогава ще пострия малко. Това исках да ви покажа. Дано да ви е харесало това клипче и базата. Имам още да го правя. Както казах, 100 пъти. И другия път, като съм направил други неща, съм също направил, ще направя веднага едно клипче и ще ви покажа. Това беше за сега, което съм показал. Не забравяйте да сложите много пръщата нагоре. Още абоната, да се абонирате за моят канал. Гледайте какво качвам. Съжалявам, че понякога се бавя, но понякога нямам време и за това. Това беше. До другия път. Само не забравяйте да се абонирате и много палчета нагоре. Чао от мен! Чао!